Добър вечер на всички. Аз се казвам Таня Стоянова и по професия съм видеограф и отчасти фотограф. Първо искам да ви благодаря на всички, че отделихте от времето си да присъствате на тази изложба. Тя се казва Пътят не случайно, защото това е един дълъг път и по него аз взех най-трудните решения в моя живот. Картините са обърнати нарочно с гръб, за да може тази вечер заедно с вас да изминем този път. И както при мен се получи с всеки един нов пейзаж, с всяко едно ново виждане, аз получавах отговорите на моите въпроси, така ако някой има въпроси, да си отговори на своите. Част от средствата на тези картини ще бъдат дарени в групата Сподели и помогни. И според мен те имат голяма сила, защото са осветени в Бачковския манастир и отзад има сложено едно амулетче, за всеки случай да има още по-голяма сила. За добрата обстановка съм поканила талантливата Яна Димитрова, която ще чете текстове на Милка Кьосева, която искаше много да присъства, но беше възпрепятствана тази вечер. А за музикалното оформление, специално от Смолян, дойде един участник в Гласът на България този сезон, Веселин Кършелийски. Така че настанете се удобно и нека се насладим всички заедно на тази вечер. Благодаря ви. Ако някога усетиш, че сърцето ти плаче и тежи ти капан от ленен, в който душата ти се е сглушила, направи нещо добро за някого. Направи го не за да нахраниш егото си с усещане за значимост от стореното добро. Направи го за себе си, дълбоко в сърцето си, в тишина и смирение, в преглътката на любовта към ближния, чрез която ще си припомниш свързаността между всички и всичко. Тази свързаност носи името любов. И добре знаеш това. Защото си любов. Ти, който изпитваш страх, ти, който изпитваш гняв, ти, който изпитваш срам, вина. Припомни си истински важните неща, тези, които са безценни за душата и сърцето. Припомни си каква стойност носи за теб даването на подкрепа и доброта към друго същество, към друго твое аз. Този танц на даване и получаване възвръща вярата в живота. Този обмен дарява енергия и отново ти шепне, че когато воюваш с другите, всички изстрели са насочени към теб. А когато ги даряваш, засяваш като слънцето и разбираш, че си искра от сърцето на Създателя, че в същността ти живее любов и доброта и че ако се довериш на Вселената, тя ще се погрижи за теб по най-добрия начин. Никак не можем
Короната на победилата любов е мирът в човешкото сърце. Душите на всички нас извират от едно и също място. Те изкрят и пеят красивата песен на своето сбъдване. С всяка малка победа на любовта над егото във Вселената изгрява красива звезда. Ние всички сме уникални, неповторими и дори да облечем еднакви дрехи, не бихме могли да сме еднакви. Автентичност е думата, която завладява точно тези души, които Бог ти е пратил да те радват, да те подкрепят в живота, да те учат, да ти прощават, да те приемат такъв какъвто си и да те обичат, дори когато изобщо не си лесен за обичане. И те винаги те разпознават. И ти винаги ги познаваш рано или късно по онзи шепот и нотка в гласа, които се изливат като мелодия от звездни изкрящи камертони, чертаещи пътя ти в мрака. Подяволи при свитото ъгълче на устните, което казва: аз още съм онова момиче, което нощем си представя, че е опънало хамак върху тънкия сърп на луната. Или аз още съм онова момче, което протяга ръце и ти подава бомбони, които ако вкусиш, ще преживяваш онова щастие на чистата споделеност отново и отново. Без причина, без страх, до безкрай. Дълбините на човечността имат толкова много красота, рисунки на светлината, оттенъци и светлосенки, богата палитра от смисъл. Понякога човек подкрепя друго същество от обич и уважение. Не защото одобрява, не защото харесва пътя, по който е поело, а защото светлината в някой от нас винаги ще надделява. И макар да сме наясно, че когато някой предизвиква мрака, неизбежно ще потъне в него, в моменти на проблясъци, грееща, обичаща душа може да се превърне в глътка въздух и да припомни на някой друг забравеното сияние на съзиданието. Понякога изборите ни се мерят не с звездните на логиката, а с звездните на интуицията.
В такива моменти от решаващо значение са нюансите, полутоновете, милисекундите, всички детайли, които са в състояние да включат специфичната честота, чрез която да бъде осъществен даден избор. Това е и причината за съществуването на житейските загуби. Те учат хората да бъдат прецизни с фините настройки на сърцето и душата. Своите и на тези, които са включени в земния ни път, за да ни партнират в израстването. Всеки следващ опит ни дава възможност да не повторим едни и същи неефективен модел на действие спрямо подобна ситуация. Ако искаме да си спестим болка, наистина е добре да сме прецизни, защото в живота ни броят на щадящите и търпеливите учители е наистина малък. Които не е речено да го съпътстват. Щастието винаги ни връхлита спонтанно и естествено и му е писано да ни принадлежи. И това, което ни е предопределено, винаги идва при нас. Може постепенно, но може и внезапно, лесно и красиво. Прилича на подарък от Бог. Да се бориш, за да притежаваш гърдините на любовта е съвсем различно от това да се грижиш за тях така, че те сами да отворят вратите си, за да бъдат покорени. Вярвам в това и така избирам да живея. Мостовете на пробуждането са тесни, ефирни, невидими, леки. Върху тях няма място за осъждане на другия, за чувство на вина,
за безсмислено хленчене, защо на мен, а доверието в Вселената и Бога, в мъдростта на битието, е най-добрият ни съюзник по пътя на вълнуващото приключение на живота, с което с любопитство се опитваме да разберем кои наистина сме ние. Доказателството за това, че вървейки по пътя на душата си, човек се развива, е, че всеки следващ етап от живота му е по-красив и удовлетворяващ от предходния. Човек може да не остарее видимо дори и физически, а душата му да се издигне велика върху направлявания от него опит в плътната материя, синхронизиран с плана на Бог за всеки един от нас. Почти винаги между два етапа от живота на човек стои страховитата пропаст и тънко златно въже, на другия край на което ни чака огромен дар от Създателя. Златното въже е символ на краткия миг на осъзнаване на златната възможност. Аз се научих да виждам златното въже. С времето свикнах да вървя спокойно и уверено по него, съсредоточена и фокусирана единствено и само върху дара на другия му край. Ние не можем да променим другите, но можем да се погрижим за собственото си щастие, акцентирайки върху знаците, които Творецът на Вселената и ангелите оставят по пътя ни. За съжаление, повечето души падат и не успяват да разгърнат потенциала си. Нито потенциала на дадена ситуация по две основни причини. Вървят с гръб към следващия етап от живота си, копчени в минали преживявания, обиди и тъги. А с този товар да се върви назад по тънко въже е, меко казано, немислимо.
когато слезеш до дълбините на сянката си и разгледаш неосветените кътчета на душата си. Повикай любовта към себе си и освети мрака със сърцето си. Вземи си мъдрост от тъмния кладенец на това, което не си разбирал. Аз си осъзнал чрез болка. Толкова, че да не ти тежи по пътя обратно. А после се усмихни. Изтупай праха от нозете си. Упри се на същността си. И започни да се изкачваш нагоре. Усещаш прелестния вятър на катарзиса на душата си. Това, което наричаш страдание, всъщност е красиво пътешествие до твоя център. А това, което те очаква в края на това приключение, ще надмине и най-смелите ти мечти. Просто следвай стъпалата. Добери се на Бог и Той ще ти разкрие верния път. Свети над нас нощта, с нова луна, с нови звезди. Свърши се днес, вече утре. Утре живей, утре върви. Снова надежда, снова любов, снова сърце. Сутрин след сини, хайде! Сутрин детска чиста, сутрин ще срещне с теб живот. Това беше от нас тази вечер. Надявам се да сте си изкарали много приятно. Може да разгледате фотосите. Също така предлагаме и картички, ако някой реши да помогне за групата. Благодаря ви.